сектор зад вратата на Газанига. Понякога този сектор сам вкарва головете, да видим дали така ще бъде през второто време. Задължителните бели униформи за хората, които са там. Едер Милитао. Дани Карвахал. Се получава на паш. Валверде сега опита подаване към Белингам. Винисиус. 1-1. Стиганков. Сходни действия. Лесно загуби пасата Бразилеца. Подплъзвани Винисиус и Камавинга. Остава да се догони тук. Тук Задин Онафи опита да си изпроси фал и ако не се беше преместила ситуацията в другата половина на игрището, можеше да лекне с един жълт картон. Повече 70 000 на Бернабел. Ето го първото попадение в матча, 51 минута, Федерико Валверде. Сякаш точно това липсваше на Реал Мадрид до сега. Шутовете от дистанция. Имаше едно изпълнение на Валверде, предположено от сравнително близко разстояние, 16-17 метра, но тук на любимата му позиция, на посия, както се казва, Валверде не прощава. Мислите се върнаха на Бернабел, сърцата също. И това май започна от опита за симулация на Жадин Онаи. Колко висока беше скоростта. Недопустимо е Валверде да бъде оставен там. Истински снаряд. Вижте как приготви ръцете Газанига да отбива топката в стил посрещане на волейбол. Обаче шута беше толкова силен, а и Фалтов, разбира се, за да се извие топката накрая и да го подведе. Един на 0 за Реал Мадрид. Гол номер 5 за Федерико Валверде в Ла Лига от началото на сезона. Отново уругвайца тръгва да вади кестите от огъня за Реал Мадрид в един матч, в който белите по-скоро имаха затруднения до тук. Лошо заставане в защитата на Жирона. Сякаш всички бяха наклонили към тъч линията и забравиха за Валверде и неговите мощни шутове. Висока скорост, съчетана с фалт и почти никаква възможност за реакция на вратаря. Бих казал, че гол е вратарски, но